Здравейте, пимпари! Днешното видео е за всички, които скоро ще си поръчват нещо онлайн, нещо в смисъл компютърна техника. Искам да ви покажа нещо, което въведахме скоро в нашия онлайн магазин. Ето го и него, познавате го. Вече можете да видите, че на някои продукти имаме надпис безплатна доставка. Това е точно така за всички продукти, които са над 300 лева. Тоест всеки един от тези продукти, които имат надпис безплатна доставка, дори само него да поръчате, той ще бъде с безплатна доставка. Разбира се, ако добавите няколко продукта в поръчката си и общата стойност на поръчката е над 300 лева, отново ще имате безплатна доставка, като има едно единствено условие. Безплатната доставка е валидна за доставка до офис на Speedy. Но така или иначе в нашия магазин 80% примерно доставките са с Speedy до офис, така че мисля, че няма да е проблем за почти никой. Това е за днес.